Хей, здравей! Социалните мрежи са ни втори дом. И в това няма нищо лошо. Често информацията е далеч от потребна, но нали сме хора? Вълнуваме се от всяка подробност. Няма как човек да не сподели за салтото, което котката направи, за яденето на козоначеното коминче в Чехия или посещението на някой хипер свеж неделен брънч. И без друго тези изживявания са достатъчно ограничени, поради знаем кой. Затова е добре да използваме свободното време в кратък анализ на тема «Защитен ли съм в интернет?». Питате се защо? Много просто. Споделяйки информация в социалните мрежи, не просто информация, а тонове от нея, да не кажем галактики, ние изграждаме своя образ пред другите. Някой път обаче не оценяваме правилно кое е разумно да споделим и кое не. Като например рождената си дата или развитието на връзката ни. Ето защо, внимавайте. Прегледайте настройките за поверителност в своите онлайн профили. Нека не бъдете изненадани в последствие.